тежък терен, че нямаше много хубаво, но пък пален успех. Да, да ще започнем с терена, защото днес наистина беше факт, но така да поздравим момчето с да разлагат, които бяха главните действащи лица за пореден път. Показаха огромно желание, характер и така успяха да се пригодиха по-добре на тежкия терен. И мисля, че водещото беше желанието в този матч, агресията и колективността на отбора. В едни 15 минути в началото на второто поредно сякаш изпуснахте инициативата и после всичко се даде на място. Реално да, така се случи. Нормално е отбор, който губи да опита да подложи подложи на някакъв натиск, да се върне в матча. Вкараха така високи хора в лицето на Живко Петков, който игра отлично с глава, умере да добре да играе, да гардира топката и така с дълги топки се умяха така да вземат инициативите, да създадат напрежение пред нашата ситуация, но така отборен и мисля, че добре играе в защита, се умяхме така да парираме техните основно дълги топки и центрирания. И след това, така, въпреки лошия терен, се умяхме да излизаме от техната преса и да осъществяваме добри контратаки. Това, че матчът беше отложен с 24 часа, помага и по някакъв начин мотивацията на отбора. Явно повлия положително, аз мисля, бях след като победим, за нас е окей, нямаме претенции. Факт е, че днес условията бяха далеч по-добри от вчера и така имаше част и по-голямата част на терена, така можеше да се играе футбол и ние не можехме да бягаме това, което правим цял сезон, опитахме се да си подаваме топката и да изграждаме атаки. Марек е на трето място, след тази победа. Като цяло коментара ви за топ-3 и гостуване на тази съобщение. Ще запази ли пак третата позиция? Супер, за момента сме на трето место, но все пак да си изиграем двата трета, които остават до нова година. Тогава ще тегнем чертата, ще направим равносметка равно какво сме свършили. Искам така да изиграем всички мачове до нова година и тогава вече ще направим генерални коментари за представянето на отбора.